В момент отцепниците от Има такъв народ дават брифинг в парламента. Нека да ги чуем. Тези два или три въпроса ще ги зададем. Ще ги зададем кои въпроси са зададени. Става ли така? Защото ние казваме какво се е случило, не ни отговарят, да ни изказваме истини. Знаете ли защо сме спокойни? Защото казваме истина. Ние нямаме проблеми с никой. Те имат проблеми със своите избиратели. Така че няма проблем. Може да минем всички. Поканваме и Слави Трифонов и Тошко Йорданов, за да застанат на този детектор. Само две думи ще ви кажа. Нямаше никакъв проблем всички да отидем на детектора на лъжата вчера и днес да ви представяме документи за всички. Но четохме, че